Okay. 2 стотинки. И здравейте хора, сори. И здравейте хора, аз съм FIFA 1015, тук с мен е Пиш. Здравейте. И днес ще играем в PvP България. Кажи какво стана, О, Фейнпич ми звъни, хора. Затвори му. Видя му се скайпа, трябва да спра този скапан клип отново. Не, затвори му. Колко се видя скайпа? Ще го доба. Кажи какво стана, бе? Аз ще кажа. Снимаш ли? Да, бе, снимам. И хора, значи аз съм противница в дупката и той е противница. И по едно време Арта решава да не скача. Скача, килва него, килва мене. После Арта се прибира и си талки с фримакса. И аз решам да взема една протройка с едно лег. Виждам Арта, че скача фримакса. Аз ям лега, нали, нагъвам го, пия пот, скачам. Разстрелвам Арта, разстрелвам фримакса и след малко Арта пак ми скача. И пек фримакса скача и нямах място за итеми, изгубихме 3 про 4. Защото FIFA не можа да дойде на време. Ама пак взех нещо. Да, и някакви юзърчета скачат и лефтват, което на мене не ми направи кеф, ама какво такова сега хора. Важното е, че съм ги убил. Окей, секунда, чакай. Анонимчо в разговора ли си? Да. Кой стана анонимчо? Окей, ние скачахме в дупката, аз в момента снимам. Аз скачам в дупката. Само една... Ей, шибаняк. Но сега арт. Затвори. Ела, едно бъс едно е. Ще скачаме ли в дупката? Ай, чакай, че той е арт, нещо пак ми се даха, иска да умре. Оф, аз викам да скачаме и тримата, какво ще кажете? Не знам, братле, аз скочих вече и арта пак ми се даха. Анонимчо, ти ще скачаш ли? Липъра ми скочи. Да, бе. Бързо. Ида. Ще ме разстреля, братле. Аз сега на Липер ще му продавам ябълки. Легендари. Мале, избегаха, ма и той избега. Его, Арчо ме запали. Той Липъра избяга от проти единица. Ма сега Липър. От прот едно ли бягаш? Липърчо ме кил. Ще килнем Липърчо? Да, бе. На мен ме килна. Той сега отиде ли Не мога. Разстреляме, братле. Абе, Липър е в дупката. Отиде ли да продавим? Аз стоям да Окей, аз тук Липърчо ще го бия сред чичка. Би го, аз стоям за... Долу има много дъма неща. Окей, да, ама аз трябва да взема първа тройка. Окей. Аз съм да ги обера. Ще ме дава про 4 за ябълки. Кой бе? Липър ли? Да. Защото измами. Да, мен ме измами така за 10 бедрок. Лега. Дадох му 10 бедрок, а той после ми даде нищо. Даде ми вместо един лек, ми даде такова. Къде са ми хиотките, бе? Ми даде... Дупката, Гащи. Не бе, тука пен нещо си. Пиш и фив кюлаура снимани. Аз снимам бе, Липърчо. И никакви кюлаури не сме. Айде да видя каква килаура съм меса. Ето, вижте, тук няма хузуни. Ето, гледайте. Но сега Липър да... Бе. Липър. И аз снимам. Спаун. Не Бъдите го той сме. да скачате, защото сега ще го пръсна този пич. Ама той не е в дупката. Имаше много яки айтеми в дупката, ама некъв ме килна. Той е Слипър отново. Аз си загубих снимам си. Ама иди си... некъв фримакс е долу. Скачам, ще го поколея. Ама иди си снимам моето Бързо, фримакса умира. момче. Фримакса умира, братлета. Идем, аз се малко ще пиша, кажете хи. Сега не ме мързи. Фримакс умря ли? Къде сте? Дай ми на гръдника ми го дайде. Да, бе. Излъжа ли? Да, изложи го. Не, ще му дам. Изложи го, Не. Той няма скочи, той. Някой трябва да го бутне. Бутнаха! Да, браво. Аз бях
на Олега, той е умирга. А, и аз умирах. Умри. Пукна. Дал е. Пукна. Ида. То про двойка е бил. Нищо пак е такова. Тук някакъв пет нещо си. Той сама. Двойка. Еми, О, добре, вече имам 2 честа пълни с дъба си, ето я берете, че. Не ги здравя се. Аз сега ще гледам клипа на Липър, какъв хак съм между другото. Фримакс убихте ли го? Само всеки про двойка изхабих едно лека, ма нищо. Най да видим, аз пък на крипа ще му споделя. Даже крипа е искал да му споделя, ще му споделя пак. На мене не ми пречи. Некъв диамантен Фримакс май пак дойде или Липърчо. Аз после ще дигна. Сега ще трябва да ставам да ям. Окей, аре. Шарп тройката, ще облекъп някаква про двойка. Окей, бе. Аз само да видя колко минутки стана клипът. Платна ли лега? Не. 6 минутки. Базик. Ягода. Го. Изтрен. Аха. И аз не скочил ония педал, ако го... Ти са скочил ли си в дупката? Не. Некъв... Ти каза, че съм хак, ма не съм хак. Защото... Човек, аз защото нямам лек. Брат ми 2 в 1, 2 в 1. Кой? Две ръчички. 3 ръчички. 3 в 1. Аз скачам на дупката сега. Диамантен съм. Хел. Да знаеш. Аз се хелнах. Ох, 5 в 1. Не се абонирайте за него, той е слабак. Ох, чакайте малко. Абонирайте се за пивиш, защото той... Опа! Еми, извиняй. Ох, нещо ми крашне играта май. Бъгна се екрана. Рок. Чакам Фримакса пак да дори. Опа. Ай, брат. Лег ли. Е сега... Фримакс иска едно в едно с лег. Да бе. Ма с теб ли иска? Да. С теб ли иска? Само с... Да. Ох, аз ще отида в недъра... Не, няма да ходя в недъра. Къде? А? Питам го къде иска едно в едно. Само една секунда да затворя вратата. Братле, ако той го килна, се взимам лек. Какво викаш? Ако килна този пич, ще си взема лек. Не бе, взимай го още от себе, взимай там някаква протърка четворка. Ти лут ли си? Ще взема протеиница. Как ще скачам с про-четворка? Шарп 3. Мога да скоча с една шарп тройка между другото, което е добре. Аз тук ще се бия с ръчички. Тук 3 в 1 сега ще правя. Маймунчо е в дупката. Абе, ще умре. О, мага 4 в 1 ръчички. Ларп евент. На енда няма никой. О, мага. Килнах ги всички. Юху. Искаш и на енда с ръчички. Продам 7 спаунера. Зако. Аре, дупка, скачам, идвай. Окей, пия. Скочи ли Фримакс, я виж? Аз съм в мъничката дупка. Сега ли пък? За какво ги продавас? Окей, както да. Продавасник. Продавалникс. Фримакс е долу. Види глас. За лек аплес. Да бе, за лек.
Може ли един лек назам? Не. Що? Шит, той цепи по много, бе. Кой е Фримакс ли? Фримакса. Ау, шит! Умрих. Аз му скочих с ръчичка на Фримакс. В гръб. Я, дръж го долу. Държа. Килна ме. Ма ръчичките го държат. Да се надявам. Аз взимам още едно лек. Хом. Трябват ми 2 стрелки само и... О, той се кача, бързо ще се спаси, спалм. Еми, не мога, човек. И да искам, не мога. Както да е. Той са прибрали или? Прибра се. Само да погледнем колко минутки стана клипът. Пък. Warp event. 10 минути. Аре, още 20 минути ще го направя. 10-15 минути още. Ох. Лагна ми. Къде отиваш са? Малката дупка. Масала. Тук останаха само страхливци. Кой Да. го пише той, бе? Липър. Знаеме какъв е той. Не е нужно да пояснява. Да. Тук ми правят... Free Max с... Омага, чакай, декът. Омага. Аре, де. Аре, де. Липа разскочи ли? Не знам. Аз не го виждам него. Нямам хилки, което е лошо. Тук че ли аз имам. Ема аз съм про 4, пък ти... Аз имам една пред четвърка. Не ме вълнува. Бро. Колко кило имаш? Ох. 1000... Сега ще кажа. Само да се сменят топ играчи и статистика. Колко че са... Мога 12-18. Аре, бе, аре, че ще ставам, бе. Още 10 минути и приключвам клипа. Дано стане интересно на хората. Ела да наснимаш с Липара как са млади. Какво? Ела да наснимаш с Липара как са млади. Вие на енда ли сте? Не. Ами? Спална в дупката. Мъничката. И пиша. Ох, изкушам се да скоча с прот четвърката. Не дей. Ще умра, знам, ама се изкушам да скоча. Това са само изкушения. Охо! Сикито и Примакс. Аре, скачвай. Ти. Плиз. 10 минути. Какво? Сикито ще ми скочи и пич, и той пич. Аз се катера горе по дупката в евент. Айде, той Фримакса скочи. Да нагъна ли легъл сега да го пресна? О, не, после бе, като те почва. Както да. Нямам хилтки за той. Нали? Скаче жена. Аз в дупката ли сте, бе? О, мъгът. Фримакс и Арт са тим, нали знаеш? О, шит! Беги! Пръсна бързо Фримакса. Да, бе, защото си мъртъв. Умрях. То е ясно. Само тимчето могат, ама мой тим като влезе и... Тук, ето, аз съм до теб. Сикито, не е Артас. Да, бе, Сикито е тимче. Фримакса искам да го подпукам. Само да го съборя. О, съборих го в малката дупка, май. Не съм. Сики, нали не е тим? Не е тим Сики. На мен ми е тим Сики. На мен не ми. Меля, двамата по мене, бе! Аз Фримакс чу. Ти Фримакса на двамата по мене, Меля. Само ти могат. XX Ламар. Омага, гати меленцето са тук. Хил. Аз за хилвам и пия пак поушен. Омага, взех някакви... Кой има кутии с CSGO? Не имам кутии с CSGO. Той е Сикито бати хакера. Килна го и сега ще се измъкна.
Аз имам дема бутушки. Ей. Аз спал. килнах Сикито и Фримакса ГГ. Не. Не, Фримакса не съм, ама Сикито килна. Протеиница. МСГ, Фримакс. Аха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 . 2 в 1 и пак не ме убихте. МСГ, Липорт. Ваш и Аз съм дема бутушки и протеиничка. то, дето съм хак. Сикито човек с Iron Mage Sharp тройка ми цепише по 5 сърца. Килога. Едно сега, уе. Кой ти го пише това? Ще лепне, ако искаш. Кой ти- Не, маса, не може. Чакай. Кой ти го пише това? Фримакса, кой ми го пише той? Ако се биете, кажи да снимам, защото ще е яко. Не, братле, аз ставам. Охари още само да... Аре, виж, Сики лефна. Само да видя колко минутки са на клипа. Аре, още 4 минути и аз там. 20 минути я стана клипа. Ай, не ми се правилно пено с тута прима. Ох, аз ще ви покажа моите холмове. Не. Home bedrock. Не... Не, мой е. Ето това е холма. Първия ми bedrock холм. Някакви Може да бакуци. живее в твоя бедрохон. Да, бе, да. Ако ти ме телепортнеш във вашия. Аз трябва да изхъбя 10 честа про тройки, ти надали имаш толкова става. И имам 2 bedrock холм. Имах 3, ама си изтрих единия. Ма ти нямаш нищо там. Еми да, за това. И не е мой. Тук букуци. Home XP. Light Beacon! Пич! Кой? Light Beacon! Той май... Тук падат скелети. Горе има спаунър. Сега ще видите. О, чакай сега. Я... ще ти затворя и ще те набера. Що? Аз не мога да ти дигна, ще си... Оф. Еми хора, тук падат скелети, тук 3 глави. Спаун. Дупката. Сега ли? Да, бе, направо ги пръснах. Той FIFA ми помага да взема айтемите, обаче тъпите юзърчета лефтаха и взеха айтеми. Той Фримакса, сега щях да го килна, ама няма хилтки направо. Бати ме лето стана. Зуби ми клавиатурата. Аз... Взех една про тройка липър, Light Beacon. Направо ги снимам. И липъра каза, че ме е снимал. О, Фримакса иска 1 в 1. Ама и аз снимам. Сега ли? Да бе, в момента снимам. Аре да му правим 1 Ама в 1. ще, пак не ще кажи. Аре, кой ти иска да му се едно? Фримакс. Фримакс. Да, Аре, приемай. само трябва да си взема. Дупката. Да. Ти не си Protection тройка. Не, Protection 2 съм. Що не си тройка? Защото останах само с 3 лега. Аре, човек, аз... Аре, братле, каза, че скача. Добре, ама аз няма да идвам. Що? Защото си Protection двойка, ако умреш. На тебе няма ти пука, защото си Protection двойка, пак аз ако умра. Поне ладе, си са да го црепи. Аз бех Protection 4 и един тим ме уби. Ма не в дупката, а в холма. Фримакс ме взе на един хит. Да, виждам го. Той мен ма взе на 3-4 хит. Аз днеска умря. Един ме уби, докато бех АФК в холма. Про 3, про 4. Това беше арт. Той арта бати снота ния. Липър качва клип как съм бил хак. Аз снимах докато той качваше. Не, май го стих. Ама този клип го снимам за 28 път. Или си покажа паролата, или нещо, някаква друга простия стане. Айде да скочим про четворки, бе. Да, про 4. Аз нямам лек. Аз хора на Light Beacon. Окей. Аре, Аре, Аз ще ви снимам, не ме килят. добре. Ще бъде BTV репортерки.
Да. Аре, Майко, умирам. аре, аз ще го Няма питам ни Free хелп, Max. бате, хелп. Охаря ме убие, тия са такива. Аре, Ръгачички. Хелп, йок. имаш ли? Да умра. Умрах. Окей. Вие скачате ли или кажете като скочите да снимам? Това ще бъде без Братле, аз ще ти А. дам лек да го нагъниш направо, да не ти се трябват хилтки обаче. Искаш ли? На кой говориш в момента? Лайт бейка не дръж лега. Взимай го, ще го нагъниш веднага, бързо. О, мъгъ, кросфайр е тук. Хиал. Вземи си стринг. Емперор. Чули ли Лайт бейка? Да. War PvP Impact. Веднага ще го нагъна. Да, веднага го нагъваш и скачаш. С кой се биеш там? Про 4 на рейкинг, 3 шеро, 4 Ти кнопка. колко лега имаш? Един. И аз един направо и ти ли го нагъваш? Да, къде си? Скочихте ли, бе? Не, чакам го. Аре бе! Аре де, килеш. Кроса бати пич. Що? Защото тръгна с чак сега. Мале, как ще вляза. Супер. Аре. Ох, само не ми казвате, че ми заби клавиатурата. И заби ми клавиатурата. Ало, Ко? Лайт бейкън готов? Да. Защото каза, че иди, ама... Че си фиксна сета. Фикс, Взимам поц. Какво взимаш, бе? Аре, бе! Аре, бе! О, скочихте ли, бе? Брат, Лайт бейкън, ще делим сета или... Ще го делим. За мен е 3 части, за тебе 2, защото аз дадах лек. Пий поченки, да знаеш. От сега ли? Да, ти пий. Ето го крос. Ой. Боди ли? Боди ли оня? Дай го тук и. Ай, Толкова пиш. Пий. Бързо, скоч! Идвай! Ия, да ям лега ли? Да, яш го. Ето го крос. Скочихте ли, бе? Да, бе. War PvP Impact. На лапи пим пак ли отивате, бе? Сикито ми дойде. Please help me. Идваме я. Fast. Вие в дупката ли сте, бе? Лагна ми. Лагна ми. 2 в 1. Лагна ми. 2 в 1, бързо. В дуп... сега. Идвам. Фелета. В дупката ли сте, бе? Братле. Не сме в дупката на War PvP Impact. Сега ще ще умра, брат. Аз ще умра. Опа! Килна сикито. Давай, фри макса. Почнахме го, дай. Умир го. Килнахме го и него. Браво. Гъгъ, той не е протекшен. Той е протекшен едно бе. И аз ще дойда. Взелах ми лек. И аз Той идвам. нали мой... Липър е тук, аре. Ида, къде сте? Не ме киле, това съм аз. Опа, чакай. Майко човек за една протекшен. Да бе, бил го изял. Фри Макса яде ли легле? Той нямаше легва, той протекшен деничка. Да, той викаше, аз го ядах. Хубаво, че лега не беше моя. МСГ, дома... Чакай, аз направо да споделя на крос. За? Искам да споделя, защото Липър... Ми вика, че съм хак. Скачам в лавата доброволно. Окей, аз ще отида, вие ако стана спаун. 5 минути и ще спирам клипа. Ерокрос. Хуй. Ще скачате ли в дупката или? Не.
Окей. Аз нагънах Лега заради Аз моя не го ядах, само хилтки мятаха, но пак точеха много сърца, братле. Ти му накара да имам Лега. Давай, не се притесняй. Хубаво, че беше устроен. Ти затова ли дойде двама залезани? Р и ти двама. Добре, аз отивам в хома да оставя всички пошанки и шалефта. Що? Защото ще излизам, ще дода след към 3 ще дода. Дай, Бейкън, виж, ей тук ги оставям нещата. Чакай. Разкажи на момчетата, ако джойнат, какво стана. Добре? Хубаво, беше ми приятно, ай, удари ма. Давай. Умирам. Аре, братлета, чао. Еми, Лайт Бейкън, ти цял ден ли ще бъдеш на комп? Да. Окей, ай, създайте си дискусия, защото аз ще я разваля. еми... И това беше от мен. Сега ще спра клипът и очаквайте трети епизод. Ох. И довиждане.